Аз съм Гого от трета Б Веригънче, ОБВ Дечка градина, група Звънчета и сега аз съм на 5:30 и сега ще ви изпея една песничка. Чакайте. За едни лястовички. Ястовичките отдойдат от Рея Мира. Две ястовички, стегнати за път, на дечката градина се въртят. Деча излезте вън да се пустим, че време е на юг да отредим. Довиждане на добър час, но имаме една молба към вас. На всичките добри деца с бели, черни или мургави лица. За дечката градина разкажете, предайте и от все сърче привети. Хей, ястовички, пътничи, крилати, на поет пак гнездото си елате. Браво!